Здравейте! В тази Европейска нощ на учените с колегата Владимир Николов, който е докторант на Националния природничен музей, и мен, доктор Латинка Христова, ще прекарате известно време, в което ще разберете за някои от неочакваните и изненадващите моменти, които имаме в нашата работа, както на терен, така и в последствие при почистването и подготовката на материалите. Влади, как ще се говорим, като дискусия? Ами нека го направим като дискусия. Добре. То, между другото, не знам дали те е право впечатление, но ние никога не сме сядали така да си поговорим за такива неща, които са ни изненадвали на терен. Какво сме очаквали, какво не сме очаквали. Вярно е, защото обикновено имаме много други такива неща да дискутираме, практични, които в момента ни гонят. Са по-наложащи. Да, задачите. Добре. Ти ли ще започнеш? Не. Ти като по-млад. Като по-млад аз да започна, добре. Ами, ти със сигурност си спомняш как започна цялата история или поне твоето участие в нея. Когато през 2015 с Дочо Дочев те помолихме да ни придружиш на терен в търсене на източника на тези скали, които бяха произвели тази първа находка от динозавър в района на Трън. Ние тогава допускахме, че е динозавър, де това те първа се уточняваше. Очакваше ли до какво ще доведе това само 5 години по-късно? Не, изобщо. Да си призная, моята работна група са бозайниците и динозаврите винаги са ми стояли малко така в страни. Поради тази причина, да, дойдох, беше ми интересно да разбера къде ще е находището и какво може да бъде намерено там. И бях много разочарована, когато нищо не намерихме. Не само ти. Да. За съжаление, това свлачище, което ни се изпречи на пътя тогава, беше много депресираща гледка. Първата неочаквана пречка. Първата неочаквана пречка, но може би това е характерно за учените, че винаги ги гризе някакво любопитство и винаги някакви въпроси си задават. И в случая въпроса, добре, да, ако подходим от другата посока, дали няма да попаднем на нещо все пак? Може да имаме късмет в лачещето да не е покрило седиментите. Абсолютно логичното. В крайна сметка трябваше да се намери откъде е. Да, идва... но като видиш тази свлечена заблатена маса и губиш ума и думи и се отказваш. А ние бяхме малко неподготвени тогава, въпреки че ни водеше господин Андрей Цонков, да, който беше намерил коста. Беше открил коста. Кога беше? 2006-та? Мисля, че спомена, той че 2006-та открил. Някъде е намерил, но беше донесъл 2012-та в университета. 2012-та, да. Тогава попадна при Дочо малко по-късно и при мен съответно, когато взехме да нищим нейната природа. Той не прикара реално погледнато по пътя, по който беше минал, за да стигне до място, където е намерил. Но той беше намерил в поток, в смисъл не беше инсито или близко до седиментите, откъдето произлиза. То това беше големия проблем в началото. Основният проблем. И скептицизма към цялото начинание до някаква степен. Знам ги тия забележки и мнения. Колко време отне, докато се стигне до този подход от другата страна? 2017 година. Няколко пъти бяхме споменавали на тогавашния директор, професор Николай Спасов, с колежката Ралица Коневска. Познавам го. Че добре да отиде да се провери все пак как стоят нещата в другата посока. То нещо няма да се намери, то след толкова години. И 2017 година, понеже имаме друга работа в района, каза, добре, дай да отидете и там, то хубаво, времето ще стане чудесен пикник и ние добре ще ходим на пикник. И така. Но там терен е ужасен, с огромни денивелации. Ние, понеже не познавахме отблизо топографията, се забихме на едно възвишение. И се оказа, като погледнахме надолу, че едно слизане, така доста стръмно, 70 метра до реката. Приехте ли го? Или за и трябваше да слезаме, нямаше как да ходим отгоре. Щяхме да отидеме в Сърбия. А това без предпазни средства, само с... Без, слава Богу, не беше съвсем вертикално, но много, с много внимание от дърво до дърво. Така, ако случайно някой се хлъзне, да не се сурнеме надолу в реката. Ужас. 30 градуса температура, защото беше август месец. Края на август май беше. 16 август. Добре. Добре, не знаех датата, добре, 16 август. Между другото, тази година на 16 август се прибрахме от разкопки. Точно. Да.
И когато наново слязахме до реката и в дясно се откри този оголен разрез с хубавите ивици, въглища в него, си казах, ето тук трябва да, защото където има въглища, това е близо до сушата. А както знаем, водни динозаври няма. Има един с полуводен живот, спинозавъра, но да. За други за сега не се знае. Има един, може би, още роднина на рапторите, който е живял в Монголия. Но той е по-скоро като прилича на лебед, честно каза. Има една така много издължена шия и муцуната му е малко като на лебед, с тази разлика, че има зъби, нали? Се е хранил с малки животни, но да. Само два са полуводни. И така. Значи въглищата бяха това, което... Това е индикатора, да, че тези седименти са отложени близо до суша и шансът там да бъдат да попаднат и да бъдат погребани останки от сухоземни животни е най-голям. Значи първоначалните предположения, още когато първия път бяхме тръгнали да ходим, там се оказаха правилно, да, че... Да. Защото си спомням, че тогава, когато вървяхме по потока, ние, нали, бяхме обсъждали тези неща и гледах седиментния материал, който запълваше коритото на поточето. И колкото повече наближавахме мястото, където господин Цонков твърдеше, нали, че е открил коста, което беше затрупано от свачещото, толкова повече в потока се увеличаваха частиците от въглища и от други скали, които индикират, че са били образувани в по-близки до брега или в континентални условия. Добре. Значи едно предсказание тогава може да се каже, че се е сбъднало. Да, ти беше писал една курсова работа точно преди да донесат зъба, където беше споменала изрично как бяха горно-кредни въглищни басейни и въглепроявления. Да. Точно това е. Тогава беше много интересно, защото аз това го написах, понеже Дочо ми беше ръководител на самостоятелното изследване и то като цяло беше по-реферативно. Бях събрал огромно количество научна литература и бях представил съвременните виждания за динозаврите. И той тогава ми каза, че в крайна сметка все пак трябва да има някакъв оригинален принос. И аз реших, че ще пиша за евентуалното бъдещо развитие на палеонтологията на динозаврите в България. Към онзи момент това беше дори не научна фантастика, ами чиста фантазия. И една от частите, за които писах, беше точно къде е най-вероятно в кои райони, в какви скали да намерим динозаври. Тогава това съм го писал и странното е, че бях го забравил. Аз преди няколко години, когато започнахме да ходим вече на самото находище, тогава се присетих за това предсказание. И мен ме зарадва това, че за пореден път се потвърждава силата на науката, да, на научния подход, защото дори да не разполагаш в дадения момент с находките или с данните, ти на базата на факти и на критично мислене можеш да направиш някакви, да изградиш хипотези, да представиш някакви предположения, които да бъдат тествани и в последствие потвърдени. Изненада ли се, когато ти пратих съобщение от находището? Бях радостен за изненада, не знам дали съм бил изненадан, по-скоро очаквах го да стане. Но се бях примирил, че ще стане по-напред във времето и най-вероятно аз няма да имам никакво по-нататъчно участие. Не очаквах да се случи толкова скоро и да намерите толкова, колкото намерихте, защото тогава в първия ден колко? Две кости? Само два фрагмента от една кост. Два фрагмента, да. Но бяхте забелязали, мисля, още един в скалите. Да, беше малка изненада, но по-голяма радост. По-скоро бях радостен. Защото в крайна сметка цялото това упорство и настоятелност се отплатих. На мене винаги като студентка са ми казвали, при нас няма как да има динозаври, защото има само морски отейки седименти.
Което по принцип е странно, защото в Европа на много места има открити останки от динозаври в морски седименти. Защото и както все са, пак... например, и материалите от лабиринта, те там са в морския. Да, да, още повече, че имам примера вече от България, който преди 10 години са публикувани останките. Въпреки, че са намерени още 80-те години, мисля, че беше. Част от тях, да. Другите 83-та. Са донесени точно в тази ключова 2006 година, горе-долу в този период. Тогава ли? Тогава. Значи, тогава виж... и с тебе се запознахме във форума на National Geographic. Да, да, виж да, как да, се навързват един куп. Тогава беше много забавно, защото дали ти когато писа, че си палеонтолог, и моята реакция беше изключително сексистка. Да бе, палеонтолог, че и жена в България. Писате филми. Не, палеонтолози и жени има много по гръбначната. Да, но аз не очаквах да има в България, разбираш, смисъл за мен това дойде като тотален шок, защото аз мислих, че има двама или трима души. Аз бях ученик, да. Не се бях ориентирал. Как си дат нещата все още. Но да, 2006-та значи е била ключова година за българската палеонтология на динозаврите. Така е. Добре. Я, с какво ще продължим? За самото място, ти сама каза, че е нали, отвесна... Да. Отвесна скала, там където се разкриват костите. Работила ли си друг път на не. Подобен терен? Работила съм в находища с късномиоценска възраст, при които копаеш общо взето в хоризонтални. А, имаш едно изключение, горна сушица. Там, пак е миоценско, предполагам. Късен миоцен, да. Можеш ли някакви милиони години да дадеш, за да ориентираме хората? 7-7,5 в този интервал. Значи, и там пак беше на един такъв вертикален откос. Бяха направили една малка платформичка и на нея. Много по-удобно, отколкото да висиш на въжета, гаранция. Не те е страх, като се пускаш отгоре в нищото. Да. Така че... Добре си беше там, седиш, връткаш се, малко се схващаш от време на време, но беше добра работа. Тук, освен че да работиш на въже, висейки, не е много така удобно и приятно, поне за несвикналите като мене. Проблем беше, че самите седименти не са чак толкова здрави и споени. И трябва да внимаваш и да не събориш нещо или да не ти падне на теб на главата, което много така... убива комфорта. Затова се спускахме с каски, по да, принцип. И това малко така убиваш удоволствието да седиш и да си робиш, защото трябваш да внимаваш и за други неща, не само какво излиза от скалите. Но в крайна сметка мисля, че излязоха няколко находки. Излязаха няколко находки и може би една от малкото цели кости метаподия. Точно от висенето горе на въжето. Да, аз имах късмета, където, мисля да изпадам. Да, ти го намери, аз с един хумеростотан. Доцент Симов беше намерил преди една дълга, разтрашена кост, да, което е някакъв голям фемор. Тя колко играчка беше да се сгуби? То всичко там е играчка. Ти си е чистила, да. Е тук, където сме донесли от тази година този фрагмент. И като имаш предвид, че тази рамена кост я извадихме с гипс и въпреки това пак е тотално разрубена. На снимките на костенурки, които могат да видят зрителите, ще видят инсито как самата костенурка цялата на едни такива като малка римска мозаика с миниатюрни парченца. Да. Тя беше много, много стряскаща тази снимка, която ми я показа в началото, преди да вземеш да сгубяваш костенурката. То беше точно като на сол, натрошено всичко. А някои от нещата ги бяхме взели с гипс. Не знам как успя да я сгубиш. Бяхме ги взели с гипс. И въпреки всичко от самото търкане при пренасенето и разместването, всичко се беше разпаднало. Да. Тогава това беше една от големите изненади. Мисля, че се случи кога беше втория ден или третия ден. Дочо, когато той дойде за първи ден тогава да, с нас и забеляза, че има на разкритието. И реално погледнато той намери първата костенурка, тази, която ти после извади с гипса и сгуби. И това беше първото шокиращо нещо, че освен динозаври има и други... Ние си бяхме там с нагласа, че ще търсим динозаври и точка. Но се оказа, че освен динозаври скачат много по-интересни неща. И добре, като каза по-интересни, кое е най-интересното нещо, което...
Според теб сме намерили там или за тебе? За мен е най-интересното е костенурката, защото това е първата странично шийна костенурка, може би, която е описана в страната. Не само, че е кредна, но ще бъде описана. Ще бъде описана, да. Извинявам се. Доколкото знам, късномиоценските и по принцип другите неозойски костенурки, които са описвани, всичките са така наречените скрито шийни. Това е групата, която и в момента е най-разпространена. Тоест, това са, да, съвременните костенурки, които откриваме в България. Съвременните костенурки, да, всичките са от тази група. И сухоземните, като шипобедрената и шипопашатата, и водните костенурки, те всичките са от тази група скрито шийни. Тоест, те си прибират главата във вертикален план. А странично шийните така си извъртат настрани главата. Есообразно, но... Но настрани, да. Хоризонтално. Това е основната разлика. Мечтата ми е да намерим и бозайници. Значи в находищата богати на фауна в Европа често има и бозайници. При нас за сега тази група ни бяга, но се надявам седиментите, които събрахме и пресяхме. След тази година да дадат... мисля, че сме една крачка по-близо до... Да, изкочиха микрогръбначни. Микрогръбначни, да, което в момента... Все още е неофициална информация, съвсем скоро, с няколко дни, след няколко дни, в началото на декември, ще я обявим официално на конференцията на Българското геологично дружество. Което е супер. Между другото, изключително странно сигурно ще прозвучи, но аз, въпреки че съм огромен фен на динозаврите, смисъл за мен, това е най-интересната организмова група, доста повече се радвах и бях изненадан от останалите животни, които открихме там и включително тази година микрогръбначните. Да. Толкова радостен не мисля, че съм бил за някои от другите кости на динозаври, които сме откривали, и то по простата причина, че динозаврите са си динозаври, нали? Те са големите животни, но покрай тях имало изключително много други по-малки животни, да, които са основната част от тая екосистема, която са обитавали. И откривайки останки от тези животни, ние реално погледнато съвсем неочаквано откриваме един нов прозорец към онзи свят от преди 83 милиона години. От тук нататък вече наистина всичко може да стане. Щом открихме и такива дребни животинки. И зъбчетата малките на крокодиломорфите. Зъбчетата също. Значи, може да имаме късмети с бозайниците. Убеден съм, че ако имаме възможност достатъчно така мащабни проучвания да проведем, и резултатите няма да закъснеят. Между другото, то ти го спомена, че, нали, понякога се откриват бозайници в такива находища, но като цяло не е чак толкова често срещано големи животни, нали, които, да, са като динозаврите с размери по няколко метра, и останки от микрогръбначни, т.е. жаби, гущерчета, бозайници, такива неща, много рядко се намират на едно място. Зависи. Когато има някакъв воден транспорт, той играе ролята на сепаратор, т.е. отделя най-напред при по-бурно течение, носи всички кости, в момента, в който намалява силата на водата, постепенно по-тежките падат, после средно-тежките, най-накрая най-миниатюрните. Тук, в това място, всичките тези седименти, които промих, ми показват само едно. Не е имало такова течение и транспорт, нито на кости, нито на терогенни материали, т.е. на материал от сушата, като пясък, чакъл. Всичките твърди неща, те са малки варовити конкреции, образувани или около черупките на безгръбначните, които ги има много там, различни охлюви миди, или пък по някакви други причини са се образували мънички такива безформени конкреции. И да има пясък, той е в минимално, много минимално, да кажем на 4-5 кг, не знам дали има тук да се събере, да, съвсем малко. Когато съм гледала по научно-популярните програми, там където правят дупчат на крайбрежията, могат даже да проследят кога имало цунами, кога имало буря, точно защото навнася такива по-едри, груби, несортирани материали. Тук по целия разрез няма такова нещо. Това е била една тиха, спокойна обстановка
И може би просто периодично някакви животни са се давяли там или са ги завличали някакви хищници, аз поне така за момент интерпретирам, mm-hmm. преди да е готова самото седиментологията. Изследването. Преди да е съвършено изследването, трудно мога да кажа със сигурност, но това са моите предположения. Много тихо, спокойно място. Тя е затова костенурката, която извадихме първата година, си беше цяла. Просто корубата се беше разпаднала. Mm-hmm. Но всичките там щичета и фрагменти от пластрони, това си бяха на място. Има нещо доста интересно за това находище, което аз още не мога да си обясня на базата на данните, които сме събрали до момента и се надявам да се изясни в бъдеще. Например, ние фауната, която намираме, е типично сухоземна, можем да кажем. Няма нито един зъб от риба, нито ребро, нито не сме намерили друго. Още, да, зъби от риба. От друга страна, част от костите, т.е. не част, ние всичките кости ги намираме така, както наричаме ние дисартикулирани, mm-hmm. т.е. не са свързани анатомично, ами са просто разпръснати. И не стига, че са разпръснати, ами те обикновено са изолирани, единични са. Например, от един скелет е останала една кост или две кости. Ние нямаме дори частично запазено животно. Костите са претърпявали някакъв кратък транспорт, но... Но какво е естеството на този какво транспорт? Какво е естеството, да, не е много ясно. От другата страна пък имаме данните от растителни спори и полен, които доцент Полина Павлишина събра последните две години и които дори датираха находището, да. Нали, до 83-84 милиона години. Та според нейните данни по-скоро става въпрос и за някаква лагуна, не блато, както смятахме първоначално. И тогава пък, нали, какво прави тая сухоземна фауна точно в, нали, да. В лагуната? Та, има неща, които ще трябва да доуточняваме, но е изключително интересно. Очакваш ли да е точно от този времеви интервал? Не. Възрастта на находището? Всичко, което съм чела, в този времеви интервал в Европа има изключително малко находища. И тези, които са толкова богати на групи гръбначни, както откриваме ние, mm-hmm. са много малки и се боят на пръстите. Унгария, да кажем, Яркут ли, как се казва? Яркут, не съм сигурен, унгарски е малко труден език. Това е най-близкото до нас. Да. В Австрия мисля, че имаше нещо. Да, също. Те там мисля, че бяха в някакви въглишни мини. Техните находки, но са доста по-бедни, отколкото в Унгария. В Унгария наистина най-голямото в Европа от това време. Ще видим нашето къде ще се нареди в тази класация по-по-най. Може би в топ-3. Не знам, до този момент мисля, че имаме колко 5 или 6 групи гръбначни животни. Титанозаври, орнитоподи, анкилозавър. Значи станаха 3 групи динозаври. За които предполагаме, че са там. Да, четвъртото, което го мислихме, че е хищен динозавър. Което се оказа, че не е хищен динозавър, нещо по-интересно. Значи станаха 4 крокодилите, крокодиломорфите, те са може би поне от 2 групи. Значи 2 групи крокодиломорфи. Освен ако не бъркам, единия зъб не е на крокодиломорфа, на нещо друго. Ще го видим. Ще го видим какъв е. Те първо ще го изучаваме. Костенурките, за сега всичките ми приличат на един род. В смисъл няма. Сухоземни, обикновено са тези водните от бутримидините. А и от микрогръбначните, поне една група, може 8. Би са 8 групи. Супер сме! Супер сме, преди 3 години нямаше нито една. Да. Това е доста голямо увеличение процентно. Реално погледнато, преди да попаднеш на находището, в България имаше само 2 находки само, само от динозаври. Само динозаври от лабиринт. От лабиринта, който... И от един въртоп до орнитомимозавра, да. Да. Те и двете бяха до Червен бряг, нали, да. Северна България, да. Съвсем да. Друга част на страната. В морски седименти, докато нашите са. Добре. За любима находка питах ли те? Костенурката. Костенурката, добре. Може би защото 3 месеца сглобявахме.
Аз не знам дали имам любима находка. Какво? Свърши ли времето ми, защото имаме още един-два въпроса? Аз ти казах, че той за цял сериал е написал въпроси. 24 минути, нали каза, че 23. Нали каза, че до 40 минути можем да... Добре, значи си продължаваме. Тук останаха важните въпроси сега. Добре, нещо... Коя ти е любимата находка на тебе? Ох, любима находка. Знаеш ли колко хични ги обичам тези въпроси? Да. Ами, не знам. Любима находка може би нямам, но ми е важна първата находка, която направих. Първата косодинозавър, която открих. Не, тогава не бях направил аз, нали, аз установих, че вероятно е титанозавър, но самия фосил не го бях открил аз. Докато 2018-та, първата година, когато бяхме на находището, аз бях останал последния, който не беше открил абсолютно нищо. Всички други се бяхте разписали. Кой намерил костенурки, кой намерил някакви други кости. Имаше и зъбчета, мисля, че ти откри първото зъбче. Само аз нищо не бях намерил и то беше края на работния ден. Тък му се готвихме вече да тръгваме и аз с лопатата разчиствах там малката площадка, на която работихме, когато ударих нещо твърдо и си мислих, че е някаква от тези конкреции, за които спомена, нали, карбонатните. И понатиснах малко с лопатата, това нещо изхрущя, обърнах пръста и видях, че просто съм отчупил фрагмент от коста. Той си бил отчупен, ти просто си ги разместил. Там, ами няма, просто... там няма нищо цяло. Да, там наистина няма нищо цяло заради разломите, които минават, но тогава, нали, като намерих коста и в първи момент беше изключително готино чувството, защото това, да, колко чака го 20 години. Ние срали колко сме си викали там, като намерихме коста и находището вече. Ние всеки път викаме. Между другото, не знам дали ти прави впечатление, но всеки път, когато някой намери нещо на находището и винаги има вики, всички се струпваме да гледаме. Всичко е ново за нашата палеонтология, в смисъл за събраните материали, които имаме в страната. Всяка от находките на практика се оказва нова група. Първа за страната. Първа за страната. Първи находки в България, да. Някои от тях може и да са с европейско значение, знам ли. Има една-две, които потенциално може да са доста интересни за колегите в Европа. Те ще отговорят на много въпроси. Дали имало миграция между островите, кои групи са мигрирали повече, да кажем, кои са еволюирали тук в региона и си имат някакви техни особености. Всичко е въпрос, само да намерим колкото се може повече кости още. Да, което ме навежда на следващия въпрос, който исках да те питам. Какви са трудностите, с които ти като ръководител на проекта се сблъскваш и с които се сблъскват палеонтолозите в този случай ние при такъв тип изследвания? Те са основно в две направления, да ги кажем. Едното е финансово, другото е в научно направление. За съжаление, у нас за полева работа трудно се намират пари. Ние имахме късмета да имаме един спонсор за няколко години и от кое тази... беше, да, първите две години. Тази, да, година благодарение на, да, Карол Знание, Карол и стипендията, Знание, която която бяхме спестили от предишни години. Да. За бъдеще ще видим какво ще е положението. Пишеме проекти и за съжаление... Да. Сега няколко чакаме... натрошени кости не са много атрактивни за хората, които дават пари. А от научна гледна точка, едното е, че нямаме специалисти. Аз успях малко да понауча костенурките, зъбите на крокодиломорфите, ти се бориш с динозаврите успешно. Доктор Владислав Ергилов се надявам да се включи с микрогръбначните. Да. Доцент Симов се надявам да развие направлението с кихлибара. Което е друга находка, която, да, не очаквахме. Да. И това пък тотално не го очаквахме. Това беше голяма изненада. Въпреки че да не го наричам кихлибар, защото той държи да е фосилизирана смола. Смола, да, да, защото човек като чу кихлибар си представя там с... Джурасик парк, буците, да, с... с хубавите вътре кръченци и опашки на динозаври. И то нашето за нищо не става въобще за това. Те са си такива наш джвъчки. Наше си го изследваме. Другото, което е, самият достъп до терена е много тежък, което до някъде ни връзва ръцете.
гледах едно видео, унгарците как работят, ама те са си направили една страхотна система за пресяване на, и промиване на седиментите. Ама направили ти впечатление в това видео и колко хора бяха? И колко огромно студенти количество имаше хора, да. Но те има къде да се съберат, някои отидеме толкова народ на това находище, че си спотрепаме. Абе ще се намери мястото. Ако има някой да купае, взимаме го веднага. Може да организираме колеги от музея, които лятото няма какво да правят, на лични разноски да идват при нас да ни помагат. Лопатите там. Ами да, то след тази година, като взехме, след две години приказки трябва да пресяваме материал, да търсим микрогранаши. И веднага излязаха неща. Да. Това, между другото, беше една от другата находка, която ме зарадва на терен тази година. В ситото, когато намерих, ако се сещаш, тази малката диафиза, фрагмент от дълга кост, да, която, нали, даде някаква надежда, че може би ще попаднем на нещо друго. Което се случи, когато се прибрахме и започнахме лабораторна работа. Там, ако имаше начин да закараме малко повече техника или рекичката беше малко по-пълноводна да има. Ами, надявам се. Надявам се до година, нали, имаме планове вече, ако може и студенти да въвлечем в проучванията. Да помогнат малко, поне с пресяването. Откритията може да завалят съвсем скоро. Да. Няколко думи за значението на нашето находище. Може би е по-добре ти да отговориш на този въпрос, тъй като тук са набъркани много динозаври и взаимовръзки с динозаврите, така че аз... Да, динозаврите. А както знам, динозаврите са ти изключително любими. Много любими. Кой ти е любимия динозавър? Мъртвия, нали? Мъртвия. Добре, малко черен хумор. Ами, съвсем доскоро представите ми за находището и неговата важност бяха съсредоточени основно до решаването тук на локалните, регионални палеонтологични проблеми. Кога са се появили дадени групи динозаври в тази част на Европа? Как са мигрирали между тези острови, които тогава са представлявали нашия континент? Той не е бил, нали, цял континент, имало е огромни плитки морета, които са били заляли това, което в момента е Европа, и тук там е имало острови, които са формирали един голям архипелаг. И по този архипелаг има данни, нали, че динозаврите са мигрирали, разселвали се и така нататък. И съвсем наскоро се промениха представите ми за важността на находището покрай писането на това научно съобщение, което ще представим на предстоящата конференция, и разговорите ми с професор Стивън Брусати от университета в Единбург, които ме наведоха на мисълта, т.е. накараха ме да осъзная, че това, което правим ние в Трън, може да допренесе до по-доброто разбиране на финалните етапи от еволюцията на динозаврите не само в Европа, но и в света по отношение на това дали до последния момент те са били с високо видово разнообразие, дали са просперирали и така нататък, или са били в упадък. Като както и тези предварителни данни, които сме събрали до момента, са в комбинация с неща, които са открити последните, да речем, две десетилетия из цяла Европа, рисуват една картина, че динозаврите наистина са били изключително успешна група до самия момент, в който пада астероида, т.е. отхвърля тези по-стари виждания на някои палеонтолози, че групата е била в упадък и така нататък. Не, те са справили страхотно. Това, което правим в Трън, може би по някакъв начин ще допренесе за по-доброто ни разбиране. Ето един неочакван аспект, аз никога не бях се замислил за него. И аз не се бях замислил, аз гледах по-регионално и локално, докато Стив Брусате ме накара да погледна глобално на цялата ни, на цялата той, работа. Той, ако няма глобален поглед... няма кой друг, нали? Ти спомена, че много искаш да откриеш, да открием бозайници. Бозайници, да, такива не са намерени в България. Това ли е нещо, което най-много очакваш в бъдеще и се надяваш, или има и още нещо мечтая друго? Мечтая си за него, не се надявам. Ще видим какво ще стане. За съжаление, при нас случайността, какво е запазено в скалите, играе основна роля. Не може да си щракнем да си поръчаме сега да изкочи оттам един. Не може, ама тази година Марлена и Рали избиха рибата в рамките на един ден. Намериха 5 или 6 кости. Да, включително ето тази тук, която по-рано показах. Еми,
мисля, че покрихме основните неща. Има ли така нещо, с което искаш да завършим, някакво послание към младите хора, тези, които идват след нас и искат да се занимават с палеонтология или с наука като цяло? Да не се отказват. Да си гонат техните мечти, техните цели, без значение кой какво им приказва. Ние, дамата, с тебе сме точно такъв пример. Гръбначните в България, за съжаление, фосилните гръбначи никога не са били на особена почет напоследък. Преди това сме имали отлични специалисти, като Иван Николов, Петър Бакалов. За съжаление, след тях има една пауза и те първа започва от началото на този век да се развива наново българската школа по гръбначна палеонтология. Надявам се, млади хора, въпреки че е много трудно и сложно и откъм финансиране и пари не е, да кажем, нещо проспериращо, да има млади хора, които обичат да знаят, искат да задават въпроси, да им търсят отговорите на терени в лабораторията. Ето ти, например, направи първите стъпки в палеохистологията. До сега това направление въобще не беше развито у нас. Да не говорим, че, както споменахме, много нови групи вече се появяват. Mm-hmm. Трябват ни хора, които да работят с тях. Mm-hmm. Сега аз подхванах костенурките и крокодиломорфите, но предпочитам си хипарионите. Така че да не се предават, да не се отказват и да си гонат целите. Дори да не и за нашата наука, във всяка наука. Във всяка наука. Човек, който иска да бъде учен, трябва да се престраши, да отстоява себе си. Да бъде малко идеалист. Не малко, много идеалист трябва да бъде, за да оцелява в тази среда, особено когато среща неразбиране от голяма част от обществото. Аз само бих допълнил, че не е задължително да иска да става учен. Според мен абсолютно всеки човек, колкото по добра представа има за науката, какво прави науката, защо тя е важна, той толкова по-полезен ще бъде не само на себе си, но и на обществото, защото ще прави информирани и осъзнати решения, които в крайна сметка да засягат абсолютно всички нас. И науката ни учи точно на това, на постоянство, на критично следване, мислене. На критично мислене, което, за съжаление, в нито един етап от обучението в България не се преподава или не е застъпено по една или друга причина. Но науката ни учи да следваме фактите в търсене на истината, не да взимаме и да ги нагаждаме, за да удовлетворим някаква предварително съществуваща наша идея, което според мен е така нещо доста важно, което всеки един от нас трябва да усвои, за да бъде животът на всички ни по-добър. И благодаря ти за този разговор. И аз също благодаря. Надявам се да ви е било интересно и забавно с нас. И до следващия път с много нови находки, предполагам. Надявам се, да. При следващите срещи да имаме много нови находки, интересни неща за разказване.